24 май. Денят на светите братя Кирил и Методий. Празникът на българската писменост и култура. Отново сърцата ни се изпълват с гордост, но и с надежда. С гордост за това, че нашата писменост е основополагаща в изграждането и създаването на писмеността на много други народи. Славното ни минало, нашата писменост, култура и поминък са тези, които са ни съхранили като народ и до днес. И именно това ни дава надежда за едно, дай Боже, по-обещаващо, достойно и светло бъдеще. Честит празник, скъпи българи! Словото е нашето бъдеще. С благодарност ще започна аз това стихотворение, а за да го има то, е защото има го и Словото. А Словото, това е дар незаменим, безценен и неповторим. Хубаво е, който осъзнате, че използвайки на Словото езика, той богат е. Езикът, който завещаха ни дедите, като руче и бистър на знание и мисъл, преливани в душите, като ясно слънце осветява дните. Езикът наш основоположник е на народите славянски и достойно с гордост пазене от нашественици византийски и османски. Създаден от светите братя двама, да служи за просветление и духовна промяна, да бъде той език могъщ, наред до другите езици, оръжие непобедимо срещу хулители и чужди подтисници. Словото облика е на един народ, а когато използва се то за добро, с много любов и надежда от всеки го и с уважение пази се в свещено хранилище,